Ей! Какво е? Да ви питам, доволни ли сте от здравната система? Здравната система в България е уникална. Аз съм супер доволен от нея. Плащам си всеки месец здравните осигуровки. Освен това, откакто съм се родил, няма един ден загубен без здравна осигуровка. Само че един малък проблем има. Аз не ползвам лекари. Виждам си една моя система. Тя е така простичка, но много ефективна, понеже така като тръгна да хода на доктор, нали, нещо ако ме заболи, не дай Боже, отивам на доктор, трябва да чакам при джипкито опашка от 20 човека. После той ме праща при доктор, там чакам друга опашка от 20 лева, после накрая, въпреки че съм здравноосигурен, пак си дам някой лев така на доктора, на това, на касичка там. Как си го решихте въпроса? Много лесно. Значи, его, преди 2 месеца се разболях така, гърлото нещо ме заболя, почнах да кашлям, гласа ми падна, температурка имах. И какво да правя, викам, мамка, сега пак трябва на доктор, да чакам, да такова, викам, чакай, така докато ви размишлявах така, нали, гледам телевизия, изведнъж, хоп, какво стана? Реклама. В момента, в който я пуснат, те вече ми казват какъв ми е проблема. Гърлото те боли, температура имаш, гласът ти е паднал. Какво правим в този случай? Отиваш, Дрекс, отивам, 30 лева, нищо пара. Отивам в първата аптека, отивам и казвам, ето 30 лева, дайте ми Дрекс. Та аптекарката бърка отдолу и веднага ми го дава ценно, цялата аптека е пълна само с Дрекс. Дава ми Дрекс. Пия Дрекса. На други ден съм отново. След това, няколко дена след това, така ме нападна една болест, малко ми е неудобно да кажа. Каква? Нещо ми стана така, разстройство, направо диария си беше. Пострах се целия бок. И така аз, нали, седа си на тоалетната чиния, обаче съм оставил разотворена на тоалетната, за да чувам телевизора какво казват. Слушам, оп, ето го бе, запечатин. Викам се само малко да се наложат нещата и тичам до аптеката. И точно сега ли опашка огромна. Минавам най-отпред, викам на всичките спешен случай съм. Тичам до аптекарката и казвам, госпожа, бързо ми дайте запечатин. Ето 30 лева. Ако не ми дадете бързо, ще пострадате и вие. Дава ми тя запечатин, ама все едно цялата аптека е пълна с запечатин. Само бърка и ми подава. Взима ми 300 лева. Пия го. Една седмица спокойствие. Обаче усещам, че нещо почвам да напълнявам. Каквото ям ми се лепи. Качвам се на кантара, с 5 кг съм отгоре за една седмица. Това не е нормално. По едно време се замислям така и викам, аз май не съм ходил до туалетна тази седмица. Нещо има тука и почва да ми тежи. Сядам пред телевизора и почвам да чакам. И изведнъж, ето го, идва. Дрискал. Тичам веднага до аптеката, давам 30 кинта, бърка жената отдолу, все едно, че цялата аптека е пълна само с дрискал. Подава ми го моментално, пия и съм супер. От тогава съм на режим, между другото, една седмица с 5 кг надолу, друга седмица с 5 кг нагоре. Като гледам нещо, обаче тия по 30, вече почти нямам. Но така, като си говориме, се замислям, че нашите фармацевти са най-добрите в света. Те трябва да получават европейски заплати, според мен. Те знаят след един месец аз от какво ще бъда болен. За един месец правят рекламата, зарежат аптеките с лекарства и когато аз се разболя след един месец, те вече са готови, подготвени са. Дали ще е пилешки, свински, слонски, какъв може да бъде още, маймунски, кучешки. Дали някой да не изпуснах? Тук май не стана, тук сбърках с дума. Начало, резни, пръц, не става. Запаля само цигарката. Ти не се обаждаш сега, аз тръгвам просто. Продължаваме. Старт! Стартира. Пия Дрекса.
други ден съм като нов